Търсиш сондажна машина, която започва да печели още от първия обект? Това е тя, новата сондажна машина Track Pro 160 CM версия 35. Това е професионална самоходна сондажна машина за водно и въздушно сондиране до 160 метра. Проектирана от инженери на Сонди Проварна, тя комбинира мощен 35 конски дизелов двигател с водно охлаждане, пълна хидравлика и усилени задвижвания за максимална надежност. Работи бързо, стабилно и с ниска себестойност на метър сондаж, дори на труден и пресечен терен. Една машина за земя, скала, въздух и водна промивка. Повече възможности, повече поръчки, повече печалба. Доставя се с пълен стартов комплект, европейски сертификат и гаранция до 12 месеца. Сондажна машина Track Pro 160 CM версия 35 е машината, която работи, докато ти печелиш.